да влизаме в следващата емоционална среща. Да, това е една от комбинациите на вечерта. Едно от нещата, които не се правят в България. Федерация, която за първи път или един от първите и пъти в историята. Да, ВКН имаше присъствие в България преди време, сега отново е тук, но ВКН е една от най-старите кикбокс организации. Точно така. Така че стойностни са тяхните титли, много стойностни. Както и самата организация. Определено. ВКН е дала старт на кариерите на страшно много активни бойци. Прекъсвам колегата, може да се вижда на снизката маса колана, който е предоставен. Той е интернационален на титла, за представлява и позиционира интернационалната титла в залата. Да, определено, определено. Държах колана в ръце. Мога да кажа, че дори да не познаваш организацията, когато видиш изработката и начина, по който пристига с сертификати и всичко съпътстващо го, виждаш класата. Както всяка една професионална организация би трябвало да представи себе си, така се виждаме и с WKN. Много добър избор на песен. Ето да, това е Рангел Иванов. Се подготвя да излезе. Виждате зад него на стената и самият пояс, проектиран. Добра, добра, ентренс музиката, каза Рангел. Да, определено това, което каза конференцието, състезател с основно професионална кариера, без аматьорски срещи. Рядко срещано за България. И определено балансът му е положителен. Рангел играе само с сериозни подготвени опоненти. Няма срещи с незнайни състезатели или състезатели, които нямат бекграунд, което е основата на неговата философия. Винаги е казвал, че предпочита да загуби от добър състезател, отколкото да победи никой. Страхотна концепция. Малко състезатели го правят. Да. Комерса надделява обикновено в такъв тип срещи. Да. Чисто сърце, чиста енергия. Определено. И това е нашата идея, да има само равностойни и стойностни срещи. Ние толерираме изобщо лесни мачове, не толерираме неподготвени състезатели. Това, което ще видите, ще е равностойно, емоционално и във Варна на 28 септември. Ето виждаме и Словака. Словака е вече бивш притежател на тази титла. Не мога да... Не съм сигурен точно коя година е бил... Също не помня, да, колега, но притежател. Сигурно се притежавал тази титла. Да, това беше от статистиката му. Както казахме, състезател от Словакия. Интересна личност, интересна подготовка, интересна визия. Да видим какво ще ни предложат тези състезатели, но определено мисля, че ще ни предложат добро зрелище. Залога е достатъчно голям. Със сигурност кулминация на вечерта, една от кулминации на вечерта. Да не забравяме, да, да, да не забравяме следващата среща. Разбира се. Която е много интересна, защото двамата състезатели в момента трябва да са възстановили по максимално най-добрия начин, за да изиграят втората среща за вечерта си. Александър Чакъров и Димитрий Власов. Говорим за следващата среща. Точно така, но се върнем на тази. Да се съсредоточим върху международният конфликт, който те първа ще избухне. Именно, Сокин, виждате уважението от публиката. Може би забелязваме на заден план един от многократните световни шампиони на България, господин Владимир Вълев. Да, забелязахме го, определено. И от съпругата тук му, разбира се, която присъства навсякъде. Ето виждате уважението на публиката към чужестранците, да виждате си цялата зала е на крака, страхотна атмосфера. И страхотна подкрепа от публиката в Шумен. Да, хареса ми уважителността към чуждите състезатели. Нямаше подхвърляния, подсвирквания. Забележете, че няма седнал зрител. Всички да. Всички са тук. Енергията, която пресъздава дадено събитие, това е нещо, което не може да се плати, не може да се купи, не може да се изгради финансово. Това е, което се опитваме да постигнем в този формат. Да влеем енергия, да пресъздаваме енергия. Да, и виждате, че фактите за този момент говорят, следващите са стойност на 100%,
Състезателите също са подготвени на 100%. Спортменският дух е на лице. Така и ще продължим нататък. Струва ми се, че началото ще е скоро. Ето и нашият химн в момента. Химн на Народна република България. Може ли да си представите какво е напрежението преди срещата, щом Рангел Иванов все пак продължава да мисли да се настроява за срещата, като се движи из ринга. Това е абсолютно нормално, но други състезатели също съм виждал. Залога все пак не е малък. А в главата в момента на състезателя текат много процеси, но менталната нагласа е на първо място. Той трябва да се настои максимално за тази среща. Химна на Република България, преди малко грешно се изразих народна. Вие знаете ли защо смениха името от Народна република на република? Може би защото не е на народа. Въпреки това химна е същият и пресъздава същото влияние върху хората и публиката, забелязвате сами. Рангел е съсредоточен в това, в да, своите мисли. Да, определено е настроен за срещата. Виждам, че се поддържа своите мисли. Бил съм и свидетел на други международни срещи. Много от състезателите просто се движат, защото не искат да изтиват. Много пъти се случва, че тази процедура по официалността за изразяването на химните на двете държави, официалността, която предшества такъв тип изяви, е достатъчно продължителна и състезателите изтиват. Разбира. Много състезатели се движат излишно, за да не изтиват, да останат в кондиция, подготвени. Най-вече и сухожилията да се загрели, както и ставите. И така започва тази среща. Интерконтиненталната титла на ВКН е на ринга. Рефер Краси Димов. Рефер Краси Димов. Доказано име в спорта. Среща в най-добрите ръце в момента, който може да бъде. Започваме. Опознаване на противниците. Да, да, да. Добър локик на обратно на от Рангел. Връщане. Добре тръгва той напред. Още един добър локик. Правим впечатление, си позвърви напред. Със сигурност трябва да вземем речник, колега, за да проверяваме имената Сипус или Сипоч. Със сигурност нашият език е доста богат. А, да ни извинят, да ни извинят просто колегите, ако нещо бъркаме. Но ето добро, летящо коляно тук от Рангел. Атрактивно. С страхотна скорост. Тук също страхотна скорост в ръцете. Добро движение притежава, т.е. краката определено. Много е раздвижен. Атрактивен състезател. И има не един нокаут с тези колена. Виждате напътствията на словашкия треньор към словашкия състезател. Виждате и надписа на гърба на Сипос. Муай Тай пише там. Значи това е състезател, който живее със спорта определено. Надали ще си татуираш такова нещо на гърба в друг вариант. Дали това ще помогне в такава среща? Не, също страхотно коляно, страхотно коляно в трупа, но виждате Сипос го износи. Резки са краката на Рангел. Но още се проучва двамата състезатели. Странен е стилът на Рангел, повечето пъти играе с фален гард, което му позволява неговото много добре усещане на дистанцията. Ето си постук с хубаво майгери. Обира всички удари до момента в гарда Рангел Иванов. Ето тук отново хубаво маваше. О, да. За съжаление, загуба на баланс. Падна, да, но загуба на баланс. Случва се. Все пак. Ляв десен в актива на Сипос, обрани. Отново с десния как работи Рангел, на дясното маваше. Тук е интересен прием с смяна на гарда. Определено първия рунд е доста изучаващ за двама състезатели. Отново хубаво дясно коляно. 36 секунди остават до края на рунда. Тук имаше опасност от удар с лакет. Ето веднага Красимир Димов, виждате колко адекватно предупреди състезателя. Да. Добър удар в трупа. Добър, да, добро широ. Много Сипос го обра. Добро дясно. Крошет тук със смяна на гарда. 10 секунди до края на рунда. Като тактическо изпълнение, много добър рунд изигран от Рангел Иванов. Със сигурност печели рунда.
и съхрани себе си максимално много за оставащите два рунда. Тактически наистина правилна постройка на играта в такъв тип срещи, които са с такъв залог. Със сигурност забелязваме доста напрежение между двамата състезатели. О, определено. Както и двамата търсят силните прави удари. Да, виждаме във ъгъла, виждаме Димитър Койчев и Светослав, които са секундантите, Светло Георгиев, които са секундантите на Рангел Иванов в този момент. Много интересна среща, разбира се, всичко това е възможно благодарение на нашите спонсори, нашите приятели. VIP Fashion, Benita, MMA.bg, Fight Shop, разбира се, Българската федерация по кикбокс, Top Models, PD Consult, Небелни къща Майя и PR Firm. Те виждате тези десни колена, които Рангел изпълнява, които са много опасни, защото просто едно попадение и срещата има варианти за приключи по няколко начина, дали през аркада, дали с аркада с нокаут или нещо друго. Отново тръгва с десния си крак, който е рязък Рангел. Да, забелязваме все пак и двамата търсят силния удар, силния единичен удар. Ето виждате тук хубав десен, хубаво коляно на Сипоч, Рангел обра всичко в гарда си. Да. Тук обаче голямо изтърне, виждаме Рангел е разклатен определено, но нокдаун за... Вижте очите в момента, възстановява се. Много силен удар в бърдичката. Много на силен удар, попадна, да. Много точно. Сега да видим, сега вече опита на един състезател, как ще изиграе тази ситуация. Тръгна той към... страхотно! Маваше тук на Стефан Сипоч. Долу силни моменти за Сипоч определено. Рангел Иванов добре прибра гарда си, но виждам в очите му, че е възстановен. Мига, адекватен не казва, давай. Ето това, това е много силен момент за Сипоч. Както и за професионализма на състезателите. Точно да така, точно така. Но възстанови определено Рангел. Виждам кръв по... Да, вижте, Краси Димов му вежда. Го приканва към ъгъла. Той е достатъчно адекватен да каже къде. И това показва, че той е възстановен поне до такава степен, за да може да води боя. Ето, очевидно Светослав говори... Георгиев оказва помощ на състезателя. Много интересна стана тази среща. Виждаме Сипоч взе превес със в този сигурност. Втори рунд. По професионалния правилник този рунд би бил осъден 10-8 в полза на Сипоч, а първият е 10-9 в полза на Рангел. Така че Рангел започва да има доста трудната задача как да спечели среща от тук нататък. Със сигурност този удар повлия доста и на съдийската оценка. Но виждате локтите, които изпълнява. Кракът на Сипоч забелязвам, че почва да подава. Доста локтици влязаха. Много, много интересна среща. Много интересна. Дали е възстановил на 100% добре, Рангел. Но както виждам движенията вече да. Интересни удари от двамата състезателя. Вижте колко повече внимава в момента. Гарда на Рангел е високо дигнат. Определено му е ясно, че няма право на грешка от тук нататък. И трябва да вземе колкото може повече от втория и максимално много от третия рунд. За да обърне срещата. А Сипоч държи центъра на ринга и играе много добре за ето страхотно коляно тук, което попадна в гарда. Чисти удари, интересна игра и от двамата. Ето да, тези оширата, но те могат да донесат и също завършъка на среща. Отново лоукик. Определено мога да кажа, че крака на Стефан Сипоч ще почне да подава в третия рунд, ако не почне да блокира. Не внимава. Добро попадение. Да, не внимава с тези бекфисти Стефан. 30 секунди. Да, 30 секунди продължава да го работи с локи Крангел. Знае какво прави. Надява се третия рунд да се отплати този удар, който изпълнява в крака му. Отново коляното бе обрано от гарда. Да, 15 секунди. Да, определено е възстановен на 100% Рангел, но трябва да направи... Виждате колко хитро работи през тялото. Иска да забави противника си. Достатъчно грамотен е той да знае какво и в кой момент да направи. Рангел все пак е състезател, който страхотна серия тук, браво. Много, много хубаво. Е състезател, който мисли на ринга, което е наистина много, много
важно, когато си биеш, да можеш да мислиш на ринга. Както забелязахме, и Стефан се пази добре, макар да сваля гарда от време на време, в крайна сметка дава добри резултати в своя полза. Определено доста подготвен състезател Стефан Сипоц. Започна отворен срещата, малко ме заблуди от към това, че ще получава лесно удари в средния коридор, но определено не е така. Доста е подготвен. Ето тук момента, доста много тежък момент, силен, доста тежък. Виждате колко добра кондиция на Стефан. Изчака момента и попадна много точно. Попадна много точно, а след това и колко зрявата игра на Рангел Иванов, да знае как ето след тези атаки на Стефан да възстанови, да излезе от трудната ситуация и да запази боеспособността си. Още веднъж, визирайки slow motion, този наш коментар нямаше да се състои, ако не бяхме в студиото Sound Ninja във Варна. Заповядайте за професионална и адекватна реакция за вашите звукови идеи. Ето виждате как изглежда леко неподготвен с тази дясна ръка Стефан, но играта определено много залъга. Виждате как гарда е събран, не пропуска удари. И сега за Рангел идва тежката задача, че трябва да направи доста, доста силно. Виждате как даже не сваля ръцете си да поздрави противника си, защото е прекалено предпазлив в момента. Знае, че има много тежка задача в третия рунд. Трябва да бъде страшно убедителен, за да може да вземе тази среща. Дясното коляно парирано от Сипоц. Много добре. Лоукика, кракът на Стефан определено вече почна да поддава. Много лоукици насъбра състезателят от Словакия. Той дебне най-вероятно. По стратегията му забелязвам, че вероятно играта му е в ръце с ръце. Много. Опитва се да не се удар. Виждате колко адекватен е Рангел, чува на съвети от ъгъла си и кима. Определено е възстановен на 100%, което показва страхотна кондиция от него. Но задачата продължава да пари тежка. Вече една минута мина, а до момента няма толкова сериозен удар, който може да наклони. Отново кракът. Определено кракът на Сипоц. Тук удар. Не се видя ясно, колега, видимо в слабините или в зоната на слабините. Аз мога да поспоря дали това е в слабините. Аз лично не видях ясно, може би ще се види на слоу моушън. Да, разчитаме на повторението. Да. Но аз мисля, че този удар не попадна точно в слабините. Със сигурност е болезнен, със сигурност не можем да преценим в момента при резултата. Развоя на срещата, като виждах как Рангел обработваше кракът на Сипоц, съм склонен да повярвам, че вече е крайно време кракът му да подаде. Абсолютно възможно. Просто реакцията, която показва състезателя, е удар в слабините. Неприятни са тези моменти определено. Неприятни са тези моменти определено. Няма как да знаем, не сме там, ще видим на повторението. Възможно е. Възможно са и двата варианта, надяваме се да го видим отблизо. Ако е попаднал слабините, е болезнен удар, но Краси Димов е достатъчно адекватен. Виждате колко време му дава за възстановяване. Разбира се. Така че мога да кажа, че среща в добри ръце, няма някакви емоции или чувства. Да. Даде му време да възстанови. И ето Рангел продължава в този крак да работи. Усети слабостта той там. Очевидно е вече. Вижда се. Много хубаво, широ. Много хубаво коляно тук, Сипоц посегна с и той с коляното, продължава да работи за крака Рангел. Да, има близо 2 минути, може да бъде... Очакваме развоя на срещата. Добро движение, отново тежък десен на Стефан. Разчита на ръцете си, Стефан. Определено, да. Ето, но виждате как вече крака му е мек след шутовите, започна да обръща и гарда на моменти Стефан. Болката със сигурност не е лека. Да. Оп, тук добре. Попадна този удар. А здесь и 2 секунди почивка тук, Стефан. Видим сега хубаво дясно, но тези захвати не са много позволени, да. Тук обаче се случи. Много тежка ситуация за Стефан. По погледа му виждам, че той не е изобщо готов да се върне в срещата. Определено. Определено удара попадна точно, много точно. Много, много точно изпълнен момент, много координиран и много тежко състояние за Словака, което е много неприятно в момента.
това са рисковете на спорта. Много, много неприятен момент за състезателя. Виждате колко хора около него, да носичко да нарез това момче. Силен, силен удар, силен удар на Рангел. Да, да, но да, но... Да видим slow motion на това. Изключително виждате, точно попадение. Да, виждате как го залъга след поредица от десни колена. Той залъга с дясното и го намери с лявото коляно. Може би това е подготвил толкова време. Аз ви казах, че той доста мисли на ринга. Но положението не изглежда никак добре. Дано, дано, дано всичко да е наред. Виждаме реферите помагат на Стефан. Добре е, слава много богу, сериозен. Слава богу. Тежък нокаут, но слава богу, че момчето е добре. Много сериозен удар. Виждаме, че още не се е възстановил той. Трябва време, разбира се, с такъв тежък удар. Малко хора биха се възстановили за такъв кратък период. Определено много тежко, определено много тежко. Ето най-вероятно ще видим и удара под друг ъгъл. Не, но тук виждате, ето дясното коляно, което постоянно се мъчи да пласира Рангел, което може би Стефан очакваше и затова влезе лявото. Ето. Да, даже мога да кажа, че виждам как Стефан подлага със своята дясна ръка на другото коляно, на дясното коляно на Рангел и оголи страната си. Той просто предпазваше дясното коляно. Да, той търсеше да се предпази от дясното коляно и лявото влезе. Браво, браво, страхотен момент си за двамата. Фер плей, спортменство. Много силна среща. Изключително интересна среща. Обрат, видяхме... Това определено мога кача, че е среща достойна за архивите на ВКН. Страхотна среща. Наистина драматична. Нокдаун, нокаут, много голямо завръщане в матча на Рангел. Страшна игра на Стефан Сипоц. Страхотна вечер. Страхотни срещи. Пожелаваме си повече такива срещи за напред в нашите евенти. Такива обрати не сме виждали често, особено на професионални срещи, особено за такава титла. Да, страхотен обрат. Доста подготвени и се пазят. И играта от такъв тип, от такъв мащаб е рядкост. И бих казал, че виждаме за сега само тук, в Savages. Да, определено равностойността на срещите, определено подбора на състезателите е правилният начин да покажеш, да заявиш себе си като организация, когато срещите са равностойни, когато състезателите са подготвени. Абсолютно, когато да. Има стойност във всяка една среща, от първата до последната. Абсолютно точно е това, което каза и колегата ми. Както виждате, ето с победителя се снимат всички. Да, ето задължителните моменти. Светлав Георгия, Димитър Кочев, Рангел Иванов. Ето най-важното е и ферплея. Стефан Сипоц трябва да бъде той поканен. Ето поканен е. Отново няколко думи за нашите спонсори тази вечер. Топ Молел, Спиди Консулт, Файт Шоп, Мебел на Хеща Майя, Бенита, бензиностанции Бенита, Вип Фешън. Едно от другите официални лица, Константин Желязков, излезе на ринга да се снима с новия шампион на ВКН, Рангел Иванов, който взе тази титла по невероятно атрактивен начин.